снабдиха с дрегери, за да могат клиентите им да се тестват за алкохол преди да подкарат колите си. Възползват ли се обаче шофьорите от тази възможност и изключение ли са пияните шофьори в нощ на София? Провериха Борислав Петров и операторът Красимир Михайлов. Петък вечер. Проверката ни започва от една бирария. Много хора са дошли с колите си след работа. Почти всички пият, но никой не иска да си признае, че ще шофира след това. Един приятел, който много му се кара, но той като употребява алкохол след това кара. Ти качваш ли си? Не. Дегерите, инсталирани пред някои заведения в столицата, помагат само за малка част от водачите. Унези, които са съвестни, не искат да карат пияни и доброволно биха проверили промилите си преди да се качат в колата. Когато човек не употребява алкохол, дрегерът показва 0.0. Допустимото количество промили са 0,5. Много шофьори обаче не се спират от тази машина и карат колите си видимо пияни. Точно 4 промила. Добре, колко си изпил преди това? 2 еднолитрови бири и една водка. Добре, а ще караш ли сега? Абсолютно не. Малко след полунощ вече сме в претъпкан столичен нощен клуб. Алкохолни проби би ли си направил на дрегера след като излезе? Защото ще превъртим апарата.